уважаеми господин Министър, уважаеми колеги народни представители, уважаеми професор Хинков! 48-то Народно събрание прие на 31 януари тази година Закон за допълнение на Закона за здравното осигуряване. С параграф 2 на този закон се допълни действаща разпоредба на член 55 алинея 2, като беше създадена нова точка 3б със следния текст. Изисквания относно основните трудови възнаграждения на медицинските специалисти, работещи в лечебните заведения за болнична помощ в изпълнение на договори с НЗОК, които са не по-малко благоприятни от предвидения в колективния трудов договор в отрасъл здравеопазване. Колективен трудов договор и отрасъл здравеопазване беше подписан на 12 април тази година, 2022 година, със срок до 12 април до 2024 година от определени субекти, но далеч не всички. Въпросният колективен трудов договор предвижда началниците на клиника да получават минимум 2300 лева трудово месечно възнаграждение, началниците на отделение 2100 лева, лекарите с две специалности, пряко участващи в диагностично-лечебната дейност 2050 лева, лекарите без специалност 1900 лева. Във връзка с това, моят въпрос към вас е: има ли лечебни заведения за болнична помощ с над 50% държавно и общинско участие, работещи по договор с Националната здравноосигурителна каса, в които месечните трудови възнаграждения на всички медицински специалисти са вече приведени в съответствие с изискването на член 55, алинея 2, точка 3б от Закона за здравното осигуряване? И ако да, кои? И ако не, кои? И по какви причини? Има ли частни лечебни заведения за болнична помощ в същата хипотеза за специалистите и там също приведени са заплащанията на медицинските специалисти в тази рамка? Вашата позиция като министър на здравеопазването, работиш ли е посочен текст от Закона за здравното осигуряване по всяко осигуряване на месечни заплати за медицински специалисти в лечебните заведения за болнично лечение, работещи по договор с НЗОК, съобразно посочените размери в колективния трудов договор в сектор здравеопазване, подписан на 12 април 2022 година. Благодаря. Благодаря ви, аз, доцент Чакъров. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми доцент Чакъров, уважаеми госпожи и господа народни представители, Министерството на здравеопазването упражнява правата на държавата в 64 дружества с над 50% държавно участие в капитала, от които 61 лечебни заведения за болнична помощ. Всяко лечебно заведение като самостоятелно юридическо лице има разработени свои правила за формиране на работна заплата, въз основа на които се начисляват възнагражденията на работещият персонал, като същите са съобразени с финансовото състояние на дружеството. В Министерството на здравеопазването се събират и обработват ежемесечни отчети за наети лица, разходи за персонал и средномесечни възнаграждения по категории наети лица в общинските и държавни лечебни заведения за болнична помощ. През 2019 година беше разработена методика за образуване на разходите за персонал и работните заплати на медицинския и немедицинския персонал в държавните и общински лечебни заведения. Същата има за цел гарантиране на справедливост и прозрачност при определяне на заплатите на работещите в държавните и общински лечебни заведения за болнична помощ и даване на насоки относно реда и начина на образуване на разходите за персонал. Последните отчетни данни, предоставени от лечебните заведения за болнична помощ, които Министерството на здравеопазването разполага, са за месец април 2023 година. От 61 държавни лечебни заведения за болнична помощ, 11 броя са стигнали нивата на колективния трудов договор за всички категории, а именно мога да ги изброя: Света Екатерина, Света Царица Йоана, Майчин дом, Свети Иван Рилски, академик Пенчев, професор Иван Киров, Узбел по онкология, Лозенец, Фердинанд, село Искрец и Мари Костиново ЛД. В колективния трудов договор за отрасъл здравоопазване са договорени основни месечни заплати и по категории и персонал, които са според спецификата на лечебното заведение. В член 47 от КТД в отрасъл здравоопазване са определени категориите лечебни заведения и минималните възнаграждения за тях. От 11 държавни лечебни заведения за болнична помощ, 6 са в категория 2, 3
са в категория 3 и 2 в категория 4. От всички 120 общински лечебни заведения, 15 броя са достигнали нивата по КТД за всички категории. Колеги, малко тишина. А именно, град Берковица, Карлово, Бяла, Мадан, Девин, Благоевград, Бургас, Враца, Костенец, Враца, Стара Загора, Ботевград, Бургас, Пловдив, да не ги изброявам с целите им имена, просто да спестя време. От 15-те общински лечебни заведения за болнична помощ, 14 са от категория 3 и 1 от категория 4. В останалите лечебни заведения са достигнати частично нивата, определени от КТБ заплати, т.е. за определени категории са достигнати, за други не. В Министерството на здравеопазването не постъпва информация относно възнагражденията на персонала в частните лечебни заведения за болнична помощ. Държавните и общински лечебни заведения за болнична помощ са самостоятелни юридическите лица, търговски дружества с над 50% от държавно и общинско участие в капитала, работят в условията на оперативна самостоятелност и се управляват и представляват от ръководници органи, съвет на директорите, управител, в чието правомощия са определени на нивата на основните възнаграждения за различните категории персонал, видовете и размера, допълнителните възнаграждения, социалните плащания и други. Същите следват да са съобразени с финансовото състояние на лечебното заведение, съответно възможностите за сигурното им изплащане. Благодаря ви, господин министър. Желаете ли реплика, доцент Чакъров? Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители, уважаеми професор Хинков, за съжаление, това, което очаквах като отговор, се потвърждава. Видно е от отговора, който давахте, че само в 10 до 15% от лечебните заведения са съответно държавно общинско участие са постигнати тези параметри, което е крайно недостатъчно в частта относно заплащането на медицинските специалисти. Но самото начало ни отчетахме, че това няма да е работещ модел и трябва да отчетем, че с това решение, освен че не е работещ модел, се създава и неравнопоставеност и противопоставяне между работещите в болниците лекари от една страна, специалисти и останалите медицински сестри, останалата част от екипа, медицински сестри, акушерки, санитари, шофьори и така нататък, рехабилитатори, лаборанти и така нататък, чието основно трудови възнаграждение не влизат, в този обхват. Както знаем, вие и аз, като лекари, работа в лечебните заведения е екипна и трябва да има мотивация и стимул за всички. По принцип обаче заплатите на лекарите и на изобщо на медицинския персонал в болниците в България е само един от сериозните проблеми, който естествено трябва да бъде решен в системата на здравеопазването. Има обаче, нека да си кажем, огромна потребност от реформа, която да реши цялостно проблемите в системата и функционирането на здравеопазването, а не да се работи на парче. Ние сме се убедили в това и с това от ДПС вече от над 15 години, че и повече, предлагаме да се постигне консенсус и то надпартиен политически консенсус за реформа в здравеопазването. Идеята ни е основните елементи на тази реформа да се структурират чрез един широк обществен дебат, защото това са въпроси с много висока обществена чувствителност, касаещи, приключвам, господин председател, касаещи здравето на всеки един от нас. Освен това, касаещи националната сигурност на страната ни, защото опазването на общественото здраве е елемент на националната сигурност. Затова ние от ДПС обмислиме, естествено след консултации с другите парламентарно представени политически сили и колегите от професионалната гилдия, да се създаде една временна комисия, която да обсъди и да представи на обществото ни така основните елементи, структурирани за реформа в системата на здравеопазването. Надяваме се, че в лицето на ръководения от вас екип на Министерството на здравеопазването ще имаме партньор, с който да се обсъдят тези въпроси. Благодаря ви. Благодаря ви, доцент Чакъров. Желаете ли дуплика, господин министър? Заповядайте.
Колеги, моля ви за малко тишина. Оценявам присъствието ви в, по време на парламентарния контрол и то до самия край. Безспорно позитивно, но все пак нека да запазим тишина. Приключваме. Заповядайте, господин министър. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Чакъров, абсолютно се солидаризирам с това, което казахте до тук. Трябва да припомня само, че части от тази наредба бяха спряни от Висшия административен съд и един от основните мотиви там беше, че се поставя, създава се неравнопоставеност вътре в лечебните заведения. Този въпрос изисква много сериозен анализ. Ние сме готови с помощта на всички специалисти, които са ангажирани от това в рамките на Здравната комисия, да решим този въпрос в името на по-доброто заплащане на всички медицински специалисти в системата. Благодаря ви. И аз ви благодаря, господин министър. С това закривам заседанието.